Здравейте! Утре заминаваме за Италия. В момента оправям багажа, но кога да го оправя, освен сега, затова нека да започваме. И преди да започнем да опаковаме багажа, нека да ви покажа какво си взех от DM. Това го правя всеки път преди да пътувам. Взимам си travel size продукти, защото вземат много малко място. Трябва да взимам големи туби, шампуани, душ гел, балсам, крем за тяло и така нататък. Взех си лак за коса, сух шампуан, разбира се паста за зъби, малък душ гел, крем за тяло за след баня и измивен гел за лице. Като тук вкъщи от предното пътуване имам останали мицеларна вода и интимен гел, пак в travel size опаковки. Целият този багаж трябва да го събера в тези два сака. Хайде да видим дали изобщо е възможно това. И добре, че са несесерите на Hey Honey, това всичко да се побере в тях. Сака на мъжа ми е готов, пълен догоре, а моя, вижте, даже лаптопа си взех, зарядното, долу е пълно с дрехи и вижте още колко място имам. Но тези сакове по принцип не са точно по размерите на Ryanair, тъй като с тях летим и има някакъв малък шанс да платим утре глоба за надвишаване на ръчния багаж, но ще разберем утре. Слагаме несесерите на Hey Honey. Вижте, дори още колко място имам. И сме готови за излитане.